Декември – това време от годината, когато Европа потъва в магията на Коледа. Едни от най-красивите коледни базари са именно тук в унгарската столица Будапеща. Това видео ще разгледаме някои от най-красивите коледни базари не само в Будапеща, но и в австрийската столица Виена. А иначе тук в Будапеща най-големия коледен базар се намира тук пред катедралата Свети Стефан. Когато стъпите в Будапеща през декември, ще усетите как градът се превръща в истинска зимна приказка. Една от най-емблематичните точки за празнично настроение е коледния базар пред катедралата Свети Стефан. Място, което многократно е определено за един от най-красивите базари в Европа. Този базар е разположен точно пред внушителната фасада на базиликата, където всяка вечер се прожектират светлини, картини и 3D шоу по стените на сградата с музика, която допълва атмосферата. Базарите в Будапеща обикновено работят от средата на ноември до края на декември или до първите дни на януари. Точно времето, когато целият град е увит в празнични светлини. В самия базар ще откриете щандове с местно и ръчно изработени продукти, от дървени играчки и керамика до традиционни унгарски сувенири и подаръци. Не пропускайте да се разходите между сергиите с храна. Традиционните лангуш, пържено тесто с сирена, месо или сладки добавки са почти задължителни за пробване, а козуначените коминчета и други сладкиши се предлагат навсякъде. Пригответе се за сериозни цени. Лангуша варира между 15 и 25 евро, а сандвичите с наденица са около 15 евро. Малките щандове сервират и греяно вино, което в базарите като този струва между 6 и 8 евро за чаша. И макар да е по-туристическа цена, той е задължителен елемент от коледното преживяване. Ако имате време, препоръчително е да посетите другия голям базар на площад Вьорош Марти. Той е малко по-традиционен и предлага още повече избор на ястия и ръчно изработени изделия, включително автентични унгарски декорации и подаръци. Не е за пропускане и коледния базар в градския парк пред замъка Вайдахунят, място, където истинския зимен дух оживява с уютни дървени сергии, светлини и семейни забавления. До замъка е разположена голямата ледена парзалка, която създава картина сякаш излязла от коледен снежен пейзаж. Тук може да се парзаляте с изглед към приказната архитектура и да усетите истинската магия на зимата в сърцето на града. Будапеща през декември е и град на мелодия и ритъм. На много от сцените в базарите и наоколо ще чуете жива музика, народни и джаз изпълнения, които допълват празничното усещане. Освен базарите, ако обичате да се разхождате, може да го направите до близките забележителности, например парламента, разходка по брега на Дунав или се изкачете до замъка Буда за панорамна гледка. Не пропускайте и нощната разходка с корабче по Дунав. След като сте се насладили на атмосферата в Будапеща, продължаваме към Виена. Само след около 3 часа пътуване ще се озовете в една от най-популярните коледни дестинации в Европа. Виена е известна като една от най-празничните столици в Европа през декември, с десетки коледни базари, всеки със свой характер. Най-големият и известен е този пред кметството. Място с огромна коледна елха, голяма ледена парзалка и множество сергии, където може да опитате австрийските специалитети и напитки. На този базар атмосферата е невероятно оживена. От блестящите светлини през аромата на пунш, печени ядки и наденички до звука на празнична музика, който се носи във въздуха. Можете да се парзаляте, да се снимате с голямата елха или просто да се потопите в тълпата от хора, които се наслаждават на момента. Но Виена не спира само с един базар. В града има над 15 различни коледни базари, всеки със свой дух. Един от по-уютните е базара пред двореца Белведере, по-спокоен, с приветлива атмосфера пред бароковата архитектура. Там греяното вино е около 5-6 евро, а десертите и сладките лакомства обикновено са между 3 и 5 евро, което е сравнимо с цените на другите базари в града. Открийте и базарите през Штефансплац, идеални за вечерна разходка сред светлини и традиционни стоки, както и пазарите около Пратера, където колелото допълва празничното усещане с панорама над Виена. Виена комбинира имперската архитектура на стария град с модерния празничен дух. Коледните базари в Будапеща и Виена са два различни, но еднакво вълшебни начина да изживеете зимата в Европа. Всеки със свой стил, традиции и вкусове. Независимо дали обичате голямата енергия на празника, романтичните улички или уютните сергии с ръчно изработени подаръци, тези два града ще ви дадат спомени за цял живот. Приятно пътуване и весели празници! Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave me